В Велико Търново ГЕРБ проведе национално съвещание на ръководството на партията и избраните за кметове и общински съветници. На заседанието партията трябваше да реши дали да продължи участието си и подкрепата за правителството на коалицията с Продължаваме промяната Демократична България. Напрежението рязко се повиши в нощта на балотажа на местните избори, когато Бойко Борисов определи управлението като агония. Нека си припомним изказванията на лидера на ГЕРБ в този момент до решенията, взети на заседанието днес. Някаква такава пошла връзка в момента се управлява държавата, наречена сглобка. Това е една агония. Сглобката и механизма трябва да се предоговаря или да се изпълнява. Те да управляват, а ние през парламента да ги контролираме. Две неща могат да изкарат ГЕРБ от това съвместно управление. Това е бюджета, ясно го заяви, и второто е корупция. Това е новината от Велико Търново. ГЕРБ остава в управлението, но при две условия. Липса на корупция и залагане на определени критерии в бюджета. Какви бяха дебатите в залата? Сега от Велико Търново с обобщение ще включим кореспондента на Нова телевизия Мартин Георгиев. Марти, здравей, слушаме те. Здравей, Лило. Аз се намирам пред Съединението прави силата. Този надпис, който е поставен за първи път тук в Велико Търново, при третото, четвъртото и петото велики народни събрания след освобождението, където се е заклел Фердинанд, в тази зала, в това читалище с името Надежда. Днес беше националният съвет на ГЕРБ, ако може така да го нарече, в присъствието и на избрани кметове, и на политическото представителство, и на парламентарната група на ГЕРБ. Лидерът Бойко Борисов първо за думата с глобка обясни и помоли да не се споменава и да ги нарича така това обединение между Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ, тъй като много негативизъм имало в тази дума и нищо рационално и всичко свързано с сглобка го дразни, цитирам. Другото, което изтъкна като приоритет, за да продължи това управление, а именно двете неща в бюджета да бъдат разписани исканията на кметовете на ГЕРБ. Тези, които са по области, по общини, които настояват за своето бюджетиране в новия бюджет, да бъдат спазени под някаква форма, да бъдат чути за всеки един град отделно, за всеки една област отделно, да има приоритизиране в бюджетът, който беше предложен в петък в 5 часа от министър Асен Василев. А това, което още Борисов обясни, че поиска ревизия за година и половина назад на петролната търговия, търговията с петролни продукти, след като Делян Добрев и Делян Пеевски от ДПС внесоха сигнал до прокуратурата срещу Лукойл и именно тази търговия. Та именно това са условията, при които Борисов спомена, че ще остане във властта и за сега, докато не протекат разговорите с Продължаваме промяната и Демократична България, за сега се запазва целостта на кабинета, въпреки че беше ударено по масата пред всички тук от Томислав Дончев и Десислава Танасова. Десислава Танасова обясни, че сглобка може да бъде превърната в думата разглобка, ако продължава да не се спазват някои от исканията на ГЕРБ да бъдат заложени в управлението. А Томислав Дончев обясни, че политическата репресия, цитирам, на която са подложени хората от ГЕРБ по места от правителството, е недопустима и затова и той също обяви, че на следващо застане, през следващ път вече може да се говори конкретно за излизане от това управление. Борисов продължи и обясни в своето слово пред всички, че запазва управлението на този етап, но със сигурност ще продължат разговорите и има още теми за дебатиране между управляващите. Добре, благодаря. Това беше Мартин Георгиев, кореспондентът на Нова телевизия, от заседанието на националното съвещание на ГЕРБ и неговите резултати. В интерес на истината явно е, резултата ще бъде с изместено действие. Благодаря на Мартин Георгиев.